Здравейте във вторник вечер, обичайното време за култура по БНТ 2. Ето какво сме подготвили за вас в това издание от Русе. Над 125 години смесен хор "Родна песен" в Търговище прославя България на 3 континента. Цигулката, барабаните и моя милост Даниел Джумалийски описа в книга преживяванията си на музикалната сцена у нас и по света. Стъклени плаки за латерна магика подариха на Регионалния исторически музей в Русе братята Хачик и Едвард Лебикян. Едва 20 години след освобождението на България, 45 ентусиасти от Търговище, обичащи музиката, основават дружество "Родна песен". Така се поставя началото на една вече над 125 годишна творческа биография на хора, разнесъл музикалната слава на Търговище и България на 3 континента. В далечната 1898 година Панайот Габровски, един от възпитаниците на Одеското музикално училище, намира в Търговище съмишленици, които обичат да пеят. В своята 125 годишна история, хор "Родна песен" при никакви житейски катаклизми не е спирал да съществува и да извършва концертна дейност, с изключение на няколко месеца по време на пандемията. Диригент на хор "Родна песен" в продължение на повече от 40 години е Красимира Коларова. Малко са хоровете в България, които са с такава богата творческа дейност над 100, над 120 години. Просто това са единици, броят са на пръстите на едната ръка. Аз когато започна, хора беше 80 души. Постепенно се редуцира, това го наложи времето и още повече ние всяка година пътуваме в чужбина. За времето, през което аз съм диригент, главен художествен ръководител, сме стъпили на 3 континента, което е много богата дейност. Това всичкото се дължи и на грижа, и на самото отношение на хористите. Много е интересно да се работи, защото съм работила и с професионален състав, както се казва. Но това са хора с богат интелект, учители, здравни работници, най-различни служители. И това е като едно, не искам да казвам второ, защото второто си е второ, но това е едно семейство. Румен Новаков, по професия психолог, постъпва като хорист през 1985 година и от тогава до днес 2 пъти седмично е неотменно в залата. Ние сме една общност, вече изградена, която има общ живот, общи начинания, общи действия и другото е, че ние така спомагаме за развитие на културния живот в Търговище преди повече, защото такива бяха годините и бяхме и по-голям състав, но сега все още пламъка е жив и продължаваме нещата напред. Опитваме се да привличаме нови хористи, нови млади хора, което макар и трудно, но не се отказваме, защото смятам лично аз, че в един момент ще има ренесанс сигурно в тази дейност, въобще за самодейността, така както в много развити страни. Това е така вече почти е мода, но при нас, за съжаление, все още този момент не е дошъл. Да ръководи хор от непрофесионалисти е предизвикателство за Красимира Коларова. Завършила хорово и оркестрово дирижиране в Държавната музикална академия, специализирала при професор Васил Арнолдов и професор Пламен Джуров, тя е носител на златни медали и купи от България, Италия, Германия, Полша, Унгария, Македония. Отличена е с орден Свети Кирил и Методий първа степен, златна значка на Министерството на културата, почетен знак и гражданин на Търговище, 3-кратен носител на златна лира и най-високата персонална награда "Кристално огърлие" на Съюза на българските музикални и танцови дейци. Всичко това за високи постижения като диригент. Трудно се набират хористи. Това важи и за големите градове, и за по-малките от типа на нашия град. Ние трябва да се съобразяваме с един висок критерий, защото всяко това произведение, което ни работим, всеки може, нормален човек, да се го чуе от интернет и да направи една съпоставка, която не се дължава на много високо творческо ниво да поднасяме абсолютно всичко. За репертуара, трябва да се съобразяваме с тенденциите, разбира се, класически и модерни. При нас от 30 години сме прегърнали една идея благодарение на турнето ни в Китай.
1986 година имахме удоволствието и честта да представляваме България и българската култура на един фестивал и конгрес в Пекин. Ние по същество бяхме вторият състав, в който художествен от България беше там след дълги години на прекъсване на културните и всякакви контакти. Така че можем смело да кажем, че сме допринесли малко за разведраването в ония години. След турнето на хор "Родна песен" в Китай се сформира Сдружение "Приятели на Китай". От тогава със съдействието на Китайското посолство в София, Институт Конфуций във Велико Търново, хорът обогатява своя репертуар. Успешно си партнира и с китайски студенти от Вокалния факултет на Музикалната академия в София. Ние поставяме непрекъснато нови песни китайски и на китайски език, което е много сложно за една работа такава. Значи първо те ни предоставят произведение, което се работи с китайски специалист по отношение на изписването на иероглифите. Трябва да бъдат изписани на кирилица. Още повече правя аранжимент според нашия хор, възможностите на нашия хор, защото много често се получава като едноглас, прави се хармонизация и така адаптация. Накрая, когато вече се поставя произведението, отново викаме китайски специалист да няма някакъв проблем с текста, защото ние имаме естествено превод и всичко, което е за общото звучение, нали, което трябва да се направи, но в последния момент винаги се налагат разни промени, което е за по-доброто ниво на самото поднасяне на песента. Като едни от най-емоционалните и незабравими мигове от концертни изяви в творческата биография на хора, Красимира Коларова определя: Музея Троя в Турция или пък да пее на фестивал, който заключителен етап е в Пантеона в Рим. Това са такива емблематични места, които се получава достъп творчески състав с големи перипетии, докато се получи разрешение от Министерството на културата на съответната държава. За Румен Новаков турнетата на хора в Китай и Куба остават незабравим спомен, защото турнето, защото всъщност това е първото така излизане в чужбина с хора в Китай. Преминахме през цяла Русия, тогава Съветски съюз, с влак, което беше много емоционално, защото правихме репетициите в вагон ресторант. Другото така емоционално преживяване много беше в Куба, когато конгресната зала се появи вътре Фидел Кастро и охраната заключи вратите и никой не можеше да излезе, което беше много така любопитно. Нали? Все пак той е фигура от международен мащаб и беше на тази проява. Наистина музиката обединява. Все пак това е така, бих казал, великото изкуство, защото не е нужно да има някакви преводи и така нататък. Човек го чувства с душата и сърцето си най-вече. И когато премине през сърцето, то наистина става нещо велико. И с всички нас, и с хористите, и с публиката. Изпълненията на хор "Родна песен" са изправили на крака публиката в зали с над 3600 слушатели в Пекин и Хавана, аплодиране от журите на престижни конкурси в Европа. Многобройни са наградите, медалите, купите, почетните знаци и отличията. Има записи в китайското радио и телевизия, както и в Куба. Репертуарът, който поддържа хорът, е от предкласика до съвременна музика. Негова запазена марка са обработките на българския фолклор в класически вариант, с който впечатляват чуждестранната публика и хорове. Те просто знаят, че българските хорове, макар и малко останали като бройка, са на високо професионално ниво. Въпреки че ние където ходим, това са аматьорски състави. Но всичко то така се работи професионално, че трябва да дойдете на репетиция и да видите как всеки хорист чете партитури. Въпреки, че не е музикант. Да, въпреки, че не е музикант, но това е възпитание на художественото ръководство. Показва се къде се пее, кой какво прави в момента и всичко е на много, много високо ниво. През
През настоящата 2024 хор Родна песен планира поредното си атрактивно турне на изток, но същевременно се подготви и зачестването на 160-та годишнина от създаването на Народно читалище Напредък в Търговище, под чието крило продължава да пише своята пъстра биография.